Арнолд Шварценегер отново на българска земя. Легендата на американското кино кацна днес в София за снимките на третата част на Непобедимите. Студиото, това е единственото нещо, което ще видя. Ави Лърнър ни кара да работим от сутрин до вечер и никога нямаме възможност да правим нищо друго. Едва намираме време да се храним. Така стоят нещата. Тук само ще работим и ще се наслаждаваме на добрата храна и гостоприемството. Радвам се, че ви видях.